стартира подготовката за Кокерландия 2022 година. Организаторите на маскарадния фестивал Община Ямбол и Община Тунджа са уточнили вече датите, в които Ямбол ще е отново кокерски град. Ориентировъчните дати за отбелязване на големия празник са от 2 до 6 март. Никой не може да предвиди каква ще е обстановката до тогава. При всички случаи няма как да има мащабни дефилета от рода на това, което направихме 20-та година, 2020-та. Тунджанската кокериада ще обхване всички населени места на община Тунджа, допълни още Георгиев. Празници в нашите населени места при всички случаи ще има, там където е хилядолетна кокерската традиция, и те ще започнат от началото на февруари, от 5 февруари. Значи това е да бъде скотиран в община Тунджа, това е традицията на цялата община. Тук е земята на Кокерландия. Тук всички мечтаем за този празник. Играем от малки, аз не знам от кога, да дори не се помня нали, на колко години съм бил, като съм почнал да играя. Сега съм вече на 29 и за мен това е просто уникален празник. Обмисляме съпътстващи прояви, по-малко форматни, с по-малко привличане на хора, но сами разбирате, че това не е смисъл и съдържанието на едни такива празници. Предстои в рамките на максимум 10 дни да определим тези формати, след което, разбира се, ще запознаем и вас.